След 2:10 стоя си пак сама. В главата ми върти се мисълта една. Как ти няма да ми пишеш, понеже аз не съм дамата откраднала твоят сън. Става 2:20, стоя си се така и усещам как се влачи времето едва. Всичките пиански мисли в тази трезва глава не дават ми покой нито секунда, ни една. На мен така не ми се спи. В мислите ми пак си само ти. А там филмът е жестоко визмен, но казваш се урок, урок, порок, урок, урок, порок, урок. Да чувам чукане по моята врата. Дали реалност е или умората? Играй си с мен коварната игра. Но реших и отворих, на прага ме чакаше тъмнина.